Пак се излъжихме България. Добре, че е нашата съседка Турция да ни помогне. Можем да правим на всеки 5 месеца избори, но не може да помагаме на хората. За Украйна може да отпуснем 80 хиляди евро да ги настаним по хотелите, но нямаме пожарни. 35 къщи не може да угасим. Какво е това нещо? Каква държава сме? Каква система сме? Държавата има пари да отпуснат да се вземат чисто нови БМВ-та. За какво ви бяха тези БМВ-та? Ферарита ли ще гоните? Кой ще гоните? Не мога да разбера. Пожарни нямаме. Пожарните седат отстрани и се хилят хората пък криват. Аз сега народните представители да се откажат малко от парите си и да помогнат на хората. Временно стана ясно, че вътрешният министър пътува към Странджа, за да посрещне 20 екипа турски пожарникари с техника, които вече са на наша територия и са готови да се включат в борбата с огнената стихия.